освен да съберем дръвца само от изсъхнали, паднали дървета. В никакъв случай рязане на здраво дърво. Ето ги, тези двама сладури ги доразкостихме. Сега, освен да вземем малко от природата и да възстановим батаците, оставени от наши как се нарича, не са граждани, ами индивиди от същия биологичен вид. Не би ги нарекал човеци, защото не подхожда на интелекта на човек да остава след себе си не по-хубаво, а по-грозно и мръсно едно място, което природата го е създала и Господ съвършено. Ето ги тук следващите кандидати. Може би 4, 5, 6, 7, 8 години откакто е изсъхнало. Няма да ми изгниваш, ей. След няколко месеца ще се върна за тебе. Ето го. Защо да отсичаме здрави дървета, след като природата вече ни е направила подарък? И така, да напълним тази кофа, която сама по себе си е намерена тук. Кока-кола, благодарим ти. Да вземеш да си информираш потребителите какво се прави с опаковките, след като се натровят с течността, която произвеждате, да не ни тровят и земята, ако обичат. Кока-кола, един от основните замърсители на планетата. Печалбите и разпределянето на дивиденти, питайте инвеститорите. Сега, за тия бокуци ще дойдем допълнително, защото те са доста по-обемни. В момента нямам готовност за тях. И това дори не е на самата пътека. Тук. Следващия път ще сложа камерата на главата. Сега. Майка, как ще дойдат тук чували? Кажете. Как? Колко трябва да си просто? Долу има много приятно поточе, което тръгва горе по-нагоре от звездица. Много романтична горска пътечка. Това между другото може би е някакъв частен имот. Знам ли? Има тел. И какво интересно ще намерим тук? Ето е романтичната рекичка. Поточи с наноси от пясък. Охо! Подарък! Следващия път ще вземем и 10 метра черна водопроводна или друга тръба. Тя как ще се озове тук? Просто как? В смисъл, едно че струва 20 лева, 30 лева. Не ползвам евро. Не, че не ползвам, ами налага се да ползвам, но главата ми ще бъдат само левове и стотинки. Да. Кръста. Как смисъл? Как ще дойдеш до тук? Ще пиеш вода и какво? Ще ядеш кренвиршчета. Още бокуци. Не, че кренвирша е бокук сам по себе си, но бони, мони и други. Затова четете етикетите. Айде, да напълним кофата. Тук искам само да покажа един друг типичен. Просто какво друго да има в гората, освен фибран. Разбира се, фибран. В смисъл, може да си направиш, например, модерна. Плужък. Не ми трябваше.
може да си направиш модерна палатка за слон в гората от фибран. Как ще дойде фибрана тук? Аз имам едно съмнение, като правиха ремонта от Хидрострой на пътя до селото преди няколко месеца, е възможно да са забравили тези фибранчета, които ползват като за кофраж, забелязах. Но това е, както казва един псевдожурналист, само спекулация. Само спекулираме, не обвиняваме, не знаеме, не сме видели, не сме заснели. Ето тук преди малко подготвих още някой. Добре, де сега ще ви пъхна в колата. Тук е някой етикетчето, вече го няма. И ще се върнем следващ път за майонезка. Още фръкнали от колите строителни простоти. Като става въпрос за строителни материали, това вече е гарантирано. Ето тук са новите, да не си мислите, че мостът е сменян. Не, той си е от ерата на лошия комунизъм. Само е освежен. Напръскан с някакъв разтвор, както направиха и с първата част от стария мост, на старата част на Аспарухов мост. След 5-6 години напукано, поизпаднало и отново нуждаещо се за ремонт ще бъде. Колегите от Хидрострой вече гарантирано това е техен остатък, защото хубавия кофраж е да останал тук. Поздрави от района на село Звездица и основно Хонда. Със здраве!